Те ми я дадо. Те си тя дали. И какво прави сега? Червен конец. Сте вързали? Сега? Ще караш тази инвалидна количка или? Кога? Аз само се подпирам. Я се усмихни на камерата. На колко години си? На 15. На 15. Какво употребяваш? Безуховно. Безуховно. Наркотици вземал ли си? Не. Не. Те си ти дали, нали? Какъв наркотик, бе? Аз да не уча наркотици. Я пия на едно безуховно, че бясвах вече. Не. Не, никакви ексtra. Кажи, Величко, ти наркотици взимал ли си? Не. А дава ли си ти? А? Дава ли си ти? Не. А пред 95-ти блок не си взимал наркотици? 95 блок там се правих втората сватба. Ма не си взимал там наркотици? Не. Там ще взех па другото. На Вапцаров на стъпалата не са ти давали? Къде? На Вапцаров на стъпалата. Овцаров, стъпалата. Да. На Вапцаров на игрището. Къде това, бе? Тук ли, бе? Тук, бе. Не. Никога. Що лъжиш, бе? Мога само да пуша. Какви наркотици? Дяри. То пушенето не е наркотик, нали? Ко правя? Какво да правиш? Това беше ефира от Величко 2015 година, Стара гара. Ти виж сега, виж, ляповри по интернета, не виж код са с двете сватби.